Кой е най-желаният архетип жена от мъжете? Това е архетипът императрица. Това е жена, която е интегрирала в себе си и 4 основни архетипа. Кралица, любовница, майка и момиченце. Кралицата е достолепна, с величествена осанка, с висока личностна оценка, с богат вътрешен свят. Тя знае своята стойност, но едно уточнение. Това не е студената, не е контролиращата, не е изискващата и влажна кралица. Аз много обичам да интегрирам архетип палава кралица. Тоест тя е, да, красива, величествена, изискваща от света, но и закачлива, интересна, мека, т.е. в нея има и силата, и мекотата. Следващият архетип е любовницата. Топла, гореща, чувствена, закачлива, предизвикателна, която приводнява мозъка на мъжа. И следващ архетип – момиченце. Момиченцето е закачливо, създава му усещане за бягство от ежедневието, от задачите. Тя е като интересен пристан, тя е като провокация, тя е като закачка, връща го към детството, връща го към юношеските години. И за него това е почивка плюс преживяване. И архетипа на майката. Но майката не е онази, която го отглежда, не е онази, която изисква, не която го обслужва, а майката, която е пристан. Майката, която е присъствие. Усещане за дом. Аз те виждам, аз те чувствам, аз съм тук. Всичко е наред. Ние с теб сме едно. Ние с теб сме от една природа. С мен ти си у дома. Когато една жена интегрира в себе си тези 4 архетипа в най-пълния им спектър – любовница, кралица, майка, момиченце, тогава тя се превръща в императрица. Жената, от която нито един мъж не иска да си тръгне, защото тя е жена богатство. Това е жена шедьовър. С нея той се чувства толкова пълен, че енергийно няма място за друга. Никоя жена не може да й бъде конкуренция. Никоя жена не може да му даде повече, защото в теб той открива всичко. И преживяването, и смеха, и емоцията, и пълнотата, и усещането за сигурност, и усещането за дом, и усещането за това да иска да те покажа на целия свят. Защото това е моята най-красива жена, която е и интересна, и закачлива, и топла, и колоритна, и широкоспектърна. За него ти си всичко. Единственият му проблем е да не те изгуби никога. Единственият му проблем е някой друг да не му открадне скъпоценното богатство, което си ти, бидейки императрица. Архетипите, те се разгръщат, те се надграждат, те се овластяват. Да, ти ги овластяваш. Има техники, има методи, с които това се случва по най-красивия начин. И тогава ти самата започваш да се чувстваш по различен начин, а мъжът чрез огледалните неврони те отразява и те чувства така, както ти чувстваш себе си. Той усеща твоята себеоценка. Той вижда колко е богат твоя вътрешен свят. Иска да е част от него. Но има един момент, в който жената, поради травма, може да влезе в сянка. Травмите са много, няколко от които базисни са: травма от отхвърляне, травма от предателство, травма от изоставяне, травма на мазохиста, травма на перфекциониста. Всички тези травми ни въвеждат в сянка. Когато те не са излекувани, още от нашето ранно детство, всичките ни архетипи или част от тях потъват в сянка. Сянката на кралицата амазонката. Жена, която наказва и се бие с целия свят. Самата тя е била в позиция на наказание и тя, за да не бъде наранена и за да се защити, започва тя да напада. Това обаче мъжете го усещат и те започват да се борят с нея. Защото тя е в тази остра кортизолова енергия, мъжът я усеща. Буквално слабините го болят от такава жена и той или агресира към нея, или бяга от нея. Бяга през зависимости, през изневери, през липса на внимание, спасява се от амазонката. Това е кралицата в сянка.
Следващия архетип, момиченцето, ако е в сянка поради травма, става или прекалено инфантилна, не знам, не мога, в жертвена позиция, или става бунтарката, която е против всичко. На мъжа също му е трудно с такава жена. Следващия архетип, майката, когато е в сянка, се превръща в свекървище. Мърмори, осъжда, критикува го, изисква от него. И мъжа не може да издържи при такава жена. Той отново бяга, или нападайки я, или избягвайки я. Започва да излиза все по-често с приятели, започва да търси в чашката, т.е. в алкохола, в зависимостите, спасение. Развива хазартни зависимости, все по-често отсъства с приятели или се намира любовница. Там, където му е спокойничко, уютничко, където е видян, разбран, усетен, има хубави преживявания. И следващият архетип – любовницата. Ако е в сянка поради травми, става вещица. Тоест, тя този магнетизъм, който естествено го носи, го ползва за манипулация. Става манипулираща, изискваща, невярваща, съмняваща се, започва да го преследва, да не му вярва, да изисква, да го подозира, да го манипулира, да го шантажира. Това е вещицата. Любовница влязла заради травми в сянка. И ако жената не си лекува травмите, много е лесно да влезе в сянката на тези архетипи. И тогава не е чудно, защо или е изоставена, или е изневерявано, или не може да намери партньор, или въобще не се стига до контакт с партньор. Защото мъжете, полето, невидимото поле, покарал Густав Юнг, мъжете го усещат. Подсъзнателно усещат кога вие сте в остра енергия, кога вие сте спаднала вибрация, кога вие сте с шилото напред, кога сте жертва. Всичко това те инстинктивно и подсъзнателно го усещат. И познайте какво? Мъжът отива там, където може да се нахрани енергийно. Там, където му е хубаво. Там, където жената ухае на цвят, ухае на смях, ухае на присъствие, ухае на интересен живот, на мекота, на сексуалност. Там му е вкусно. Там му е приятно, там той е опиянен, там мозъка му при нея, при такава жена, произвежда допамин, окситоцин, ендорфини, енкефалини, които го карат да иска още и още, да е с нея, да е край нея, мисли за нея, инвестира за нея, защото тя за него е актив. Тя за него е ценна. С нея на него му е хубаво. Мъжът се влюбва в преживявания. Мъжът се влюбва в усещането, което жената му дава. И в това как тя го предизвиква той да е най-добрата си версия. Защото един и същи мъж с две различни жени може да бъде коренно различен. Едната да извади от него най-сенчестите му страни, най-тъмните му страни, като агресия, като студенина, като стиснатост, а друга да извади от него и щедрост, и себеотдайност, и смях, и момчето в него, всичките му хубави страни да извади. Но тя знае как. Тя ги вади, защото е умела, защото е присъствена, защото тя е инвестирала в себе си, надграждала се, развивала се. Така както пчеличките отиват при най-хубавите цветя. Те са дъхави, ароматни, когато жената е с такава топла вкусна енергия, мъжът отива при нея и иска да даде най-доброто от себе си, за да заслужи правото да бъде до нея, за да не му бъде отнета, за да не я изгуби. Кой иска да губи такова богатство? Така че прекрасни момичета, инвестирайте в своето развитие, развивайте своите архетипи с практики, бъдете най-доброто от най-доброто, онова, което той не може да си позволи да изгуби и да няма коя да ви се опре. Ако си готова да направиш своята трансформация и искаш да се включиш в някоя от моите програми, кандидатствай сега от линка в описанието на този клип.